Какво се променя с времето в една връзка? Почти всичко. В този клип давам примери с разликите в взаимоотношенията на една двойка по време на заребявката и една година по-късно. Не казвам, че нещата, които ще кажа, Не казвам, че нещата, които споменавам, точно след една година ще се случат. При някой може да е по-рано, при други по-късно, но при всички случаи е неизбежно. В началото, по време на заребявката, и двамата прекарват часове в чатове и разговори по телефона. Той сякаш е най-грижовният и романтичен човек, а тя от своя страна е по-интелигентна и разбрана от всички други на нейната възраст. Една година по-късно, той вече има непоносимост към чатовете и разговорите, продължили повече от 15 секунди, а тя го залива с натоварващи и често безмислени въпроси. Ко правиш? Нищо. Къде си? В нас. С кой си? С майка тя е и на маза. Нещастник! Късаме! Благодаря ти. Той не спира да ти прави изненади и комплименти и постоянно ти обсипва с внимание. Винаги ти слушва внимателно и отговаря адекватно на въпросите. А тя съответно не ти мрънка за всичко, например, че е гладна, че е студено, че ти излизаш навън без нея и така нататък. Напротив, много е внимателна и много обрана в думите си. Много обрана в думите си, тъпо ли? Той даже не помни кога сте тръгнали, а комплиментите са се преобразували в небрежни критики. Когато му говорите, той сякаш ще спада в кома и винаги накрая на разговора идва на себе си, но не помни нищо от казаното. Момичетата от своя страна пък мрънкат за всичко. Изказват се неподготвени и често не на място, а любимото им занимание е да се жалват. Как вече не им обръщате внимание, как не сте романтични и всякакви такива глупости, за което може би са прави. Имате си доверие, всичко, което каже другият, го приемате за чиста монета, а чувството за ревност е напълно непознато за вас. Постоянно чакате удобен момент, в който можете да се докопате до телефона на половинката си, за да му проверите съобщенията и приятелите във Facebook. А когато наоколо се появи сексуален обект от противоположния пол, веднага втренчвате погледа в половинката си и очаквате да направи непостимото движение. Не знам защо, но според мен последните два примера се отнасят най-вече за момичетата. Когато сте на заведение, той посяга да плати цялата сметка, но тя го спира и му казва, че ще плати за себе си. Но той все пак плаща. Ако той не остави доброволно пари за цялата сметка, може и да не го покаже, но момичето със сигурност ще остане неудовлетворено и ще се погрижи всички ти приятелки да разберат какъв скрънца се е хванал за приятел. Лягате да спите и не може да се нарадвате един на друг, цяла вечер се гушкате и бе приятно. Дори навън да е 35 градуса на луна. Момчето прави опит да заспи, докато прегръща момичето, но след като тялото му остави потен силует на завивките, то небрежно се оттегля в неговата половина на леглото. Момичето пък от своя страна всяка вечер сънува, че е войник от Втората световна война и твърдо е решила да завземе цялото легло само за нея. Където и да отидете, вие просто искате да бъдете заедно. Без значение къде, без значение с кой и без значение кога. Филип, ти къде отиваш? Отиваме на бар с Ванката. Що не ми каза по-рано? Сега ти казвам. И кога смяташ да се прибираш? Като се прибираш ще ти кажа. Там момичета ще има ли? Надявам се. Когато си на ресторант, той посяга да плати сметката, но тя го спира и му казва, че ще плати за... Нещо не ти хареса, май. Момчето прави опит да заспи, докато прегръща момичето, но след като тялото му вече е оставило
Момчето прави опит да заспи докато прегръща момичето, но след като тялото му оставя силует на потта му. What is it?